Давай назад. Това е една блесничка. Ей, как се дави камерата, брат. Добро утро, твичери! Днес отиваме за попови лъжички с графа! Всъщност идеята беше следната: хора да бием 250 км за платено, дето всички влогъри се изредиха да ловят щуки и сомове там. Обаче решихме да отидем на Див водоем, който не сме ходили никога, избираме някаква точка и отиваме, вместо да биеме 600 км, да фанеме някаква голяма щука или сом, или да капотясаме. Ще бъде много интересно, или ще ловиме попови лъжички, както каза Марко. Как съм обикновено. Да, или ще хванеме някакви щуки. Или ще бъде най-интересното видео, или ще бъде тотален провал. Останете да видите кое от двете. Ай! И тези от вас, които за първи път попадат на канала, долу има един червен бутон. Натиснете го, до него ще излезне една камбанка. Ако натиснете камбанката, само щастие, пари и любов ще ви сполетят. Ай! Бури, мълни. Добро утро. Аз вземем на оня гангстер една пура на Аделин. Пишете долу в коментарите каква пура да взема на Аделин. Една сбъдната мечта. Малко по-късно ще ви я покажа. Благодарение на брат ми имам мечтаната макара, за която си мечтая от супер много време. Малко по-късно ще ви разкажа за тая макара и защо е толкова ценна и защо ми е мечта. Сега сглавяме такъв. Къде е ревелчето? Нали ти е на късмет? Аз имам тор. Тая тояшка се оказа много яка штукарка. Hard Twitching серия. 35 е страшен кокъл. Направо като удари. Къс! Какъв букет от въдици сме взели. Намерихме геолчетата, едното с нищо не може да се хвърля, дори и с жаби да хвърляте, има там една дупка метър на метър. Това го пишеме щета. Сега ще провериме другите, които си бяхме харесали на картата. Това е кофтито, когато отивате на някое място, което не знаете за какво става въпрос. На Google Maps ви изглежда мега яко, но в действителност ето, е там проиграе една риба в тая дупка, дете метър на метър. Тук е малко по-добре, но пак е целият с водорасли, обаче тук има игра. Продължаваме към следващото място. Това са ми кошмарите. Да отида на гьол без въдица и някакви хиляди милиони риби и се буда целия облян в пот. И може да отскочим след това на това другото, дето си го бяхме маркирали. Най-обичаме такива малки каналчета, дето не очакваш да има риба и там и изригвате. Влез. Давай назад. Любимото ми. Къси панталони, стръни. Е, това е готиното, като отиваш на непознато място. Най-обичаме такива малки каналчета, дето не очакваш да има риба и там изригвате. Първите три каста риба подгони на Марто, на канибала тип ромски фиш. Една вечер, докато ни бяха на гости с жена му и децата, цяла вечер дълбахме канибали с макета нож и направихме 10-20 силикона. Брутални. Само да видим дали от тук е мястото. Мисля, че изгубихме кучетата. Марто имаше удари, вижте какво е станало. Направо го е предрялкала точно на главата. То се вижда куката, човек. Да. Тя го е фанала. Боя го е сдрусала, да, за главата, човек. То канибал е боец. И си е щупила забита от куката. Как ще цяло нас? Откъде знам, бе? Виж, 2 часа въртене без да сме видели щука. Яшни, брат. Хванахме първата риба, хора. На доста интересна блесна с пружинка като утежнение. Първото щукле, предположенията ни за гьола, че има щука, се оказаха верни. На Марто му сръфа канибала на опашката 3-4 пъти. Предполагаме, че е било с такъв горе-долу такъв размер риба. Водата е адски мътна, буквално е боза, хора. Заради това пробах на въртележки, на ЦЦ, така че да могат да усетят вибрацията рибите. Сутринта беше много слабо, сега се надяваме, като се дигне слънцето отгоре, поне да имат видимост 5 см, за да могат да видят примамката и да усетят. Сега ще я върнем обратно, само че ще я сложим в другия гьол. Пускаме рибата в другия гьол, че така че да не плаши тия рибета. И да проверим дали ще излезе някоя по-едра. Не може да няма, щом има такива, значи има и буци. Тя го ударила и ги е щупила забита от куката. Хубава риба.
ударихме втора риба, хора, този път беше добра. Изкарах я там от водораса. Този път е много по-добра от предишния. Оу, хубаво е, брат! Хубаво е! Оу, штукиц! Почнах! Ела я хвани, бе! Е, стракас, какво? Ела, дръж бъдицата, аз ще си я хвана. Ела да не я изтърваме. Хубаво рибенце! Тоя път са, ей! Тоя път са, ей! Е така, е така се откачи, штуки. Пусни аванщи на тая стела. Не, е така ти се откачи. Мерен пайк, ако бех без метал, загиба, хора. Буквално, ако бях без метален повод, всичко приключваше. Много хубава штука, само приключва 2-3 пъти, тя не може да види тук за какво се случва. В това 2-3 пъти на оцели блесната и накрая на гълт. Вижте какви са бели риби. Право уникално. Е, тая беше хубава риба вече. Явно трябва да напече, за да тръгнат рибите. Да, тежка да вибрация и лека бавна, да мога да я фащат. Слави цецето. Дайте предложения колко тежи щуклето долу в коментарите. Аз казвам 800 грама. Пишете вие колко казвате и колко е според вас. Марто, според тебе колко? 780. И двамата не печелим. Виси кой е снима и зависи кой е. Хване може и две, но си е риба 700 грама. Прилично рибе, направим и кеф. Това е една блесничка. Ей, как се дави камерата, брат? Пусни, бе. Това е блесничка, която си закупих от Видин. Е така, обичам да си пазарувам от магазините. Помежду другото има инвикти още във Видин. Предполагам, че има, може и да са ги продали. Но във Видин има инвикти. Винаги, когато отивам, си купувам нещо и тая блесничка ми е оттам. Накъде? На нея са и двете риби. Юба с пружинка на тялото. Ей, Яна. Страхотна блесничка, си он струваше 3-4 ле. Ай, сега да пускаме това крокодил отзад. О, как тръгна. Найс, найс. Все пак, мястото се оказа сполучливо, хора. Дойдохме тука, може би 2 часа и половина без удар. Само на Марто му дърпаше силикона на опашката. 2 часа и половина без удар. На 3 пъти щяхме да се откажем въобще и да сме капо и да се махнем от тука, защото бяхме готови да се откажем от мястото, но както и предположихме, като изгря слънцето отгоре, сега поне има 10 санта видимостта, да имаме някакви удари. Продължаваме да ловим. Доста често ми задавате въпроси къде да ходите за риба. Има един ап, Fish Surfing се казва, скоро буснаха приложението и в България, за него ми каза един приятел Google. Доста интересно, подобно на Facebook се споделят снимки, има карта, може би на всички, почти на всички платени водоеми в България. Сега ще ви покажа. Тази снимка може да не сте я виждали. Тук ще качвам снимките от видата, въобще преди да ги видите където и да било другаде, ще ги качвам тук. Ето го този трофейния кефал, който го хвана Марто. Вече сме в топ 9. Е, тук има сомове, шарани, изобщо много яко приложението. Е, сега ще ви покажа тук това, за това, което ви говорих. Private Grounds. Давате на View и гледайте какво става. Цялата карта е мазало. Това са само платени водоеми из цялата страна. И то не като американските мацки с някакви морски чудовища, ами с костури. Нещо зад мене скочи. Видяхте ли го? И тук. Последвайте ме в моя профил в Fish Surfing. Ето го, Михаил Петров, България. Много яко приложение, аз отскоро го ползвам. Долу ще оставя линк в коментара и линк в описанието, може да си го свалите. Айде сега продължаваме с штуките, защото почне да стане интересно. Не знам дали ще успеем да хванем някой крокс. И като видях отзад, бата, какво става, и към Боже. Ох, как ме стреснах. И аз се стреснах. Ама какво викаш, дига вълни по една педя. Ти не виждаш рибата, бата, се дигат вълни по 10 санта. И какво викаш, като уолкър на 2-3 метра, прави като слайдер. Абе, човек, като някаква туна отзад е гонят. Правиш краш тест на инвикта ли? Да. Как ще ти издрънчи някоя, там ще ме караш да влизам да се къпи. Да плуваш. Да плувам, да. Хора, на нещата са почнали да се случват и на Марто му последвала гигантска риба зад една клатуна. И от АО9 така беше се настървила, бате, само дето не я оцели. И ударила баш куката, и ще ги запи. Да. Не, ето гледай. 100% удар, аз го усетих, вратле, смисъл това. Обаче куката, ако беше вътре, ще да го активира. Не, виж къде, то го е захапало, е така според мен. Да. Извън куката, е тук го е гръбнало за средата. Мога да е било и малко, аз не можа да го усета по удара, но удари. Да. Сигурно е било малко щече. Гледай, какво зъбче. Бебе зъб. Било е малко щекле, брат. Виж, ето я штуката. Това е тази штука, бе, брат. Това е тази моята, бе, брат. Да, твоя. Как че плуваш тука като жаба отвънка, бе, брат. Ти ненормален ли си? Тя още не може да се освести, нали? Беше забила бресната в гърлото.
Тя, къде си виждал штука да изтърчи толкова главата, като костенурка? Правиш някакъв 60-70 метра късно. Хареса ти? Добре. Не бе, това е тая моята сигурност се освества, брат. Къде си штука, ти виждал ли си штука да си покаже главата, като патица от вънката? Не знам дали се видя на камерата. Та, ако ти трябва за нещо, за универсално да си цъкаш и на джики штуки, въпреки че ти там нямаш 3-4 кила штука и аз гана с тая влица. Ооо, давай, много добре се държиш. Марто и жабок, с колко ще метнеш със жабата? Не знам, 40-50 метра. Стига, бе. Чакай да те видя, стой на място. Къде си? Сериозен метраж, брат. Напълни с вода, ще изпука още повече. Сега правим тест на щукарските въдици. Аз лових с ребела, с него фанах риба. Марто с инвикта, той с по-евтината серия. Като ребелчето е много по-голяма щукарка. И двете въдички са доста добър бюджетен вариант, ако искате да тествате риболов на щука. И там имаше щука, ама те го изпускаха. Няма така ли? Да. Преди години, тук като застанех, гледаш как гони. Тук местните ходеха на жабе, на рибе, обаче с помпи нещо е дълго беха изтаковали, чак с помпа го източиха. Може нещо да останало, ама да. Не като какво беше. Не. Вие какво, за штука ли? За штука. Ама какво, на... ето да, е много треволито, бе. Да. А тук има повече отдолу, така ли? Е, преди имаше и там. А тук има ли големи? Колко е най-големата, къде си фъща? 3-4 кила. Ама не, кила. На това, на първи. А то първия сега е невъзможен. Това е всичко е треволяк. А па и маничи има е такава трева, е ми отгоре тази водната леща ли? Да. Ли, ни моя видиш къде има дупка, тук поне горе-долу нещо видиш дупка. Е, това ще направим ние, ще намерим най-якото място за штука 2 години след като се го източи. Абсолютно, да, типично в наш стил. Да, намерихме най-якото място, дето за 10 минути е гонило по 3-4 пъти хуи и е 3 штуки по 5-6 кила. Са го източили даже с помпи. Общо взето пак е късмет, че хванахме този човек, виж, че никой не ходи долу. То затова нямаше, ние се очудихме, нямаше следи от фасове, следи от буклуци. Никой не ходи, помислихме си да не е нещо забранено, а то просто всички знаят, че е било източено и знаят, че в него няма кьорава риба. Пак се представихме добре като за източен гьол. Напишете дали искате да ходим пак така на непознати места и дали този тип ви дави кеф да си харесваме нещо на картата и да отиваме без да знаем изобщо какво се случва там. Това е, пичове, счупете тоя subscribe бутон, наритайте ги тия лайкове, малко да ни дигне алгоритъма. И ако искате да съпортнете този канал, си купете такъмите от twitchfishing.com или станете член на канала. Ай, до скоро! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.